Два парфюма на Boss, които ще бъдат перфектен избор за наближаващото топло време. Зеленият и синият. Хайде да ги тестваме. Изданието от миналото лято. Boss Bottled Bold Citrus. Както името отговаря, дързък цитрус. Цитруси, дървесен аромат, дървесни акорди и като цяло това ще усетим в този аромат от Boss. Нищо, кой знае колко различно и отличаващо се, просто чист, спретнат, приятен мъжки парфюм, който да ползваш тогава, когато решиш. Прекрасен избор за по-топло време, за по-хладно време, за пролет, за лято, за есен, даже и за зима. Класически, мъжки, чисти, спретнати акорди. Без да си създаваш главоболия, става ли за това облекло, става ли за среща, става ли за офиса, става ли за фитнеса, става ли за разходка и за вечеря край морето. За такива ситуации, зеления Boss Bottled Bold Citrus. И сега синият, новото бижу от Boss. Boss Bottled Striking Lavender. Отново дръзко и предизвикателно име. Ароматът основно лавандула, което пък го прави като ухание на чисто, на спретнато, на изпрано, може би малко сапунено, може би малко на омекотител, на нещо наистина спретнато, приветливо и супер приятно като ухание. И този парфюм може да си го ползваш без да си притесняваш за къде става, за къде не става, къде си ти, къде са другите и дали някой няма да се засегне от аромата. Два приятни дизайнерски парфюма, ако не си много претенциозен, ако искаш допълнителни неща в своята колекция или сега започваш своята колекция. Boss Bottled Bold Citrus и Boss Bottled Striking Lavender. Прекрасни допълнения за твоя рафт, така че цяло лято да ухаеш чисто, спретнато и приятно. Ако пък не ви кефят, не забравяйте, че за уникалните неща бъркаме по-дълбоко в джобчето и плащаме доста повече парички. Такова е.